Следващата пиеса се казва Once Upon a Place. Защо Once Upon a Place? Обикновено приказките, пак на английски, нали, това се превръща в универсален език, щем не щем. Така, всеки по-малко го разбира, или както обича да казва моята преподавателка по английски в езиковата гимназия. Най-говореният език на света не е английският, а е лошо говореният английски. Но шегата на страна, Once Upon a Place, начинът по който започват приказките. Има едно време, нали, почват да разказват така, първо щастливото начало, после средата с тегобата и накрая щастливия край. Once Upon a Place пък за мен е едно нещо, което олицетворява по-скоро, че не само какво се е случило или кои хора са били предвид ситуацията е важното, а е важно и мястото, защото мястото също се олицетворява с причината защо нещо се е случило. Нали, както хората казват, правилното време на правилното място. Once Upon a Place.